Разговаряме с господин Мирчев, наставник на Локомотив 2. Започвате утре в трета лига, подновява се шампионата с гостуване на Розова долина. Какви са очакванията ви за двубоя? Според информацията, която имаме, отбора на Розова долина се подкрепи с доста футболисти, направиха селекция. Очаквана, би го казал, дерби, защото двата отбора сме долу в таблицата. Тежък матч. Но и на тях няма да им бъде лесен. Вие поехте отбора в края на миналата година. Какъв стил желаете да изповядват вашите момчета и приложи ли се това в контролите от зимната ви подготовка? Стила като игрово поведение, всичко е, стараем се и изпълняваме това, което е пуснато от ръководството, да се играе схемата, която играе мъжкият отбор. А като стил на игра, в отбора са много млади момчетата, смятам, че доближаваме се с контролите, които видях в зимната подготовка. За този период смятам, че направиха крачка напред в това отношение. Има ли в отбора нови попълнения? Видяхме, че в учебната игра с представителния отбор се появиха в игра Христо Златински и Кирил Акалски. Да, тук вече само едно голямо благодаря към двамата, че се съгласиха да помогнат на отбора, защото имаме нужда от опитни футболисти. И то веднага и в игрите, в които взимаха участие в контролите, показаха само появяването им, дали вътре още по-голяма увереност на момчетата и самочувствие, от което се нуждаят, защото аз смятам, че са доста млади за тая група, стъпаха в В-група. Сигурните нови попълнения са Васко Василев от Първомай, централен защитник, и Георги Георгиев, централен нападател от Марица Пловдив.